Ако и вие сте изгърбени заради вашата работа, имаме 5 упражнения и една тежка истина за днес. Здравейте, аз съм Ник Ценков от Movement Academy. Имам много важни думи преди да започнете упражненията. Знам, че искате направо да стартираме, но това е по-важно от самите упражнения. Не дейте да ги правите, ако след това веднага ще се застъпите и ще седнете на този компютър отново, защото дългосрочно ще си навредите. Да, ще правите упражнения и ще стане по-зле. Защо? Защото когато направите тези упражнения, ще имате 5-10% повече мобилност, ще сте по-меки, раздвижени, с повече мобилност, както в мускулатурата, така дори и в самите прешлени. И когато заседнете, вие ще се сковете, ще имате още малко обем да се изгърбите и ще станете по-гърбеви с течение на времето. Тези упражнения е изключително важно да се изпълняват, когато после ще имате активна работа. Не тези да са ви целостта на тренировката основата, ами да е преди нея. Правете едно, дори две от тях само и след това си направете активната фитнес тренировка или някоя друга тренировка. Така че към нея да имате 5-10% повече мобилност и да я направите по-качествена. Така с натрупването ще станете все по-мобилни, все по-силни в тези нови позиции на тялото. И лека по лека това ще ви изправя. Ако това ви се струва малко по-трудно и малко по-сложно, кога, как, какво да направите, как да систематизирате нещата, нашата академия, Movement Academy във Facebook, долу съм оставил линк, там всичко е систематизирано, подредено, ще ви помагаме стъпка по стъпка, вие сами да разберете как тялото работи и да приключите с всичките проблеми и главоблъсканици, които имате. Почваме с упражненията. Сигурно ни обичате за това, че не се бавим и директно почваме. Аз съм Ник Ценков от Movement Academy. Ще ви пораздвижим малко от вашата седяща професия. Първото, което трябва да направите е да застанете в коляна опора, се казва. Или позиция за напад. Единственото, което трябва да направите от тук, много важно, е да дръпнете първо таза назад, да се наведете. Защо? Защото така освобождавате малко хип флексора, т.е. гавача на таза, за да можете да го поразтегнете. Защо? След малко ще обясним. Но първо, завъртате таза навътре, колкото се може. И така, от тази позиция опитвате да натискате напред, без да изпускате кръста. Това води до много силен стречинг от тук, отдолу, до вътре. Това само да го задържите, без да отивате прекалено напред, е достатъчен стречинг за повечето от вас. Ако искате още повече стречинг, взимате тази ръка от същата страна и почвате да усуквате леко по диагонал. Все едно искате да се облегнете назад. Това вече ще усети целият стречинг насам, чак до кръста. Това е защото хип флексора се залавя както долу за фемора, така и за прешлените на кръста. И така правите един цялостен стречинг на мускула. А защо ви трябва този стречинг? Ще ви обясня ето сега. Защо ви трябва този стречинг? Защото вие постоянно поне 8 часа, няма шанс, значи най-вероятно са повече, защото вие не просто ходите на работа и стоите 8 часа седнали. Вие ядете, серете и, нали, сещате се. Затова, това е 50% скъсен хип флексор, за да се изправи вашето тяло и той да остане такъв, защото 8 часа се е изковал, трябва да изглеждате по-горе-долу. Ето този начин. Ето така. Той пак си е скъсен. И вие, за да се изправяте, правите една хубава чупка в кръста, за да компенсирате. Или пък таза влиза прекалено е така навътре и имате проблем. Затова трябва да го разтегнете малко, за да го раздвижите, за да се чувства спокоен и да може да сте изправени. Следващо упражнение. Ще се върнем на първото упражнение, преди да сме отишли към второто, защото забравих нещо да съм малко по-пояснен. Правите го на повторение. Пускате се назад, дърпате се, завъртате таза навътре, натискате, изправяте се, задържате 20 секунди, 10-20 секунди, после връщате и така около минутка, две, да направите няколко повторения, да пораздвижите. Не просто един пасивен стречинг, а да има малко движение в цялата работа. И сега, тук ще е пасивно, тук няма да мърдате. Стоите в тази същата позиция и единствено, което трябва да направите, ръцете ги давате напред. И от тук, казва се, round the world около света, с това рамо тръгвате да въртите нагоре. И когато стигнете горе-долу 90 градуса, т.е. 180 градуса, почвате да въртите тялото, докосни се с другата ръка стената,
тук сни стената и трябва да се опитате да се долепите до стената. Това нещо, виждате какво усукване в гръбначния стълб става. Тук не можете да ползвате таза, просто не можете да си изкривите таза и по този начин работите върху нещо, което до сега не сте правили. Тази мобилност, докато седите и се изгърбвате на компютъра, липсва. Така ще раздвижите гръбначния ви стълб по начин, по който до сега не сте правили. От тук можете да комбинирате упражнението и да добавите и другата ръка. Тази ръка да се разтвори насам и отново да търсите мобилност в тази ротация в гръбначния стълб. Това води до един хубав стречинг. Много важно е рамото на къде сочи. Не трябва... Той умря. Така, това беше неговия хипфлексор. Само заради стоенето в тази позиция ние го прибихме. Готово! Ако вие не се чувствате така на второто повторение, значи правите нещо грешно. Продължаваме. Предното рамо не трябва да сочи напред. Трябва да го завъртите и да сочи към тавана. А след като сочи към тавана, въртите. Ето виждате ли, вече почва да изпуска. Значи връщате леко, коригирате, опитвате още малко да натиснете и докъдето стигнете. Няма смисъл да се изгърбвате и да стигате още. А, край. Това е. Две, три повторения от цялото това чудо и сте готови. Следващото упражнение е за торакалната част. Защо? Защото когато седнете да бачкате на този феноменален компютър, вие си изгръбвате целите и можете да работите от тук до тук това упражнение спокойно. Общо взето от преди шията до последното ви ребро. Всеки има различно изкривяване, различна хипомобилност, т.е. немобилност в таза. Преди до тук е доста добре. Виждате как леко е хлътнало, докато тук е най-голямата извивка, най-голямата дъга. Затова той ще го работи по-надолу. Вие ще го работите където е вашия проблем. Разчитам на вас поне това да знаете. Взимате си един фоум ролер и лягате върху него там, където ви е проблема. И заставате в тази позиция. Може би сте виждали това упражнение, но не знаете как се изпълнява. И сега ще ви кажа малкия трик, който да промени цялостното усещане за това упражнение. То е просто да отивате назад. И най-често това е движението. Виждате как хубаво ребрата са изкочили. Не, няма да си прибирате ребрата. Друго е, връщате се и искам да завъртите таза навътре, както до сега правехме с хипфлексорите ви. Защо? Защото иначе, когато се отпуснете, таза прави голяма чупка и компенсира движението. Няма никакво натискане тук. Не идва оттам движението. Завъртете таза навътре максимално и вече пуснете назад. Това нещо ще удари там, където всъщност нямате мобилност, защото вече се е спряли таза, той не помага и вече натиска е изцяло върху вашия проблем. Няколко повторения, 5-10, задръжте малко, натиснете здраво. Това е. Ако искате да е по-трудно, винаги можете да сложите някоя тежест в ръцете си, която да ви понатисне и да доведе до още по-хубав и голям стречинг в тази зона. Винаги сменяйте, поне на две места преместете фоум ролера. При него е още по-надолу проблема, затова още малко по-надолу натискате ролера и работите върху още няколко прешлена. Ако искате по-точна работа и естествено по-тежко упражнение, си вземете нещо по-тънко. Един лост върши хубава работа, една здрава пръчка също. Стречинга там става и самата болка става доста по-силна и вие удряте точно в пространството между един-два прешлена, което да води по-специфична работа, по-дълбоко да се раздвижите и естествено по-бързичко да стигнете до там, докъдето искате. Последно упражнение и то е за задната верига, за задните бедра. Защо? Дай да седнем и да покажем пак. Защото е същото като хипфлексора. Както хипфлексора е на 50% скъсен, така и задните ви бедра са на 50% скъсени. Тук, задното бедро, максимума е да се изпъне. Ето това е максимума стречинг. Обаче то се залавя и някъде другаде, за таза. И когато един път в коляното е сгънато, един път и в таза е навътре, вие го скъсявате от двете страни, което води до много намален обем на движение. Това е свързано с вашето навеждане и ако е става въпрос за фитнес, тяга, екстензии, задно бедро и така нататък, всичко ще куца. Цялото ви ежедневие ще куца и затова е едно много лесно и упражнение, което може да направите навсякъде, може да си ползвате дори стола на бюрото, работния стол. Просто, лесно, дигате си един крак, дай другия, за да им покажем, да се вижда хубаво. Това е. Само в тази позиция някой от вас може да изпита дискомфорт. Контрашпиц ще доведе
до упъване в прасеца повече, ето тук с гънката, но ако искате да таргетирате още повече задните бедра, шпиц и от тук, много важно, пренасяте тежестта малко върху този крак, ще изгубите баланс, което е нормално, така. Ако не можете, не дейте. Ако не, разширите, разширете другия разкрач. Разширете го повече. Нека кръка да отиде настрани, а, из другия става. И от тук имате ротации в таза. Да отиде таза назад, това би трябвало вече да се усеща хубаво като стречинг. Не отиви напред. При вас, само ротацията, махни тая ръка, дай напред, дай навътре таза. Това, по-малко стречинг, чупка в кръста, по-голям стречинг, това се казва предна ротация и от тук, ако все още не ви е убило задното бедро, в което малко се съмнявам, можете да натиснете тялото напред. Най-вероятно тук на Дидо му е Макса, той има доста подвижни задни бедра, което много рядко се вижда и задръжте чупката. Няма смисъл да отивате напред, ако я няма чупката. Е това нещо, няма смисъл да го правите. Чупката, изправени и се навеждате съвсем малко напред и сте готови. Това беше. Прости, лесни и такива, които няма да ви се живее след тях. До следващия път!